Едно от интересните места беше така наречената самопровъзгласила се независима република, която е всъщност един квартал буквално от града. Не е призната от никого самостоятелна държава или нещо подобно. Всъщност е артистичен квартал, който обаче са заявили, че са така самостоятелна единица. Имат си собствена конституция, която е по-скоро шеговита. Споменават се котките, тяхната роля, тяхното значение и друг тип такива, всъщност са членовете на конституцията, наистина в по-шеговит формат. И е доста, до някаква степен, може би, не знам, хипстърско, хипи, коя дума е най-подходяща, като район, така артистичен район с съответните местенца. Има арт-галерия там, много графити, така че и такова също място има в града, за което аз не бях чувала, въпреки че историята му е интересна като локация. Мъничко е, но пък хората си стоят на това, че са една специална локация.